Да. Игорь! Я возьми детето. Я не мога да това си дал. Ама е кротко. Татко, вземи го ти иде. Ама е кротко. Страши го. Я вземи детето. Беги се дам. Венко, дръж. Я му викам, я вземи детето. Значи го внеси ти вътре детето. Я ще ти го внасям детето. Звани го тук през това. О, кушике. Ама то си... Не се обадил изобщо. Само не Тук се. и от Леля Вианета. Майка, за капване. Вижма се, вижте. Правиш ли клипа? Ми как? То не е виждало невянено. За пръв път. Той не види сега. То е готово, бе. Това е една драгулчица с закапване. Там, Там, отзад ще... Къде е татко? Татко го държи, он го правил. да се лега да ти Я да разполвам, да Да го натиснявам. О, това отзад, той е нещо като близалка. Леля, се почини. Леля Мария, къде е? Така. Добре. Мария! Айде. Мария! Бързо, ела! Елате бързо! Ей, викай и Роза! Погледни го, за да го внесе той вътре да спи. Кропко. Народите се събрал на глава. Бебето той не идва за улицата. Тя си е бавница. Вина си е излънчете. Така е.